В рамките на обществена дискусия в Бургаси, свързана с национална кампания «Чудесата на България 2014 година», беше подета мисия с цел популяризиране на древното минало на народа ни, неговите уникални традиции, изграждането на нови маршрути за културно-исторически еко- и спа-туризъм, които да увеличат притока на туристи още тази година. Непрестанно се въртим около «Чудесата на България», които със всеки изминат месец и година стават все повече и все по-интересни. Аз самия съм един от най-горещите му почитатели. Но мисля, че трябва да си даде сметка за две неща. Къде, при кого идват чудесата, като изключим божествените? При кого отиват чудесата? Той е като при късмет. Нищо не отива при някого, който не се готви за тях. Случайни неща има рядко и ако се остави на случайността и попадне при хора, които не са готови да ги извадят на бял свят, да ги разтърнат, консервират и изложат по правилния начин, да им дадат социалния, туристически и всякакъв друг контекст, те стават изключително безсмислени. Море, съчетано с културно-исторически акценти, е и виждането на кметовете от морските общини, обединили се около идеята за привличане на все повече туристи от чужбина. По време на дискусията бяха обявени резултатите от едногодишната дейност на археолози и историци, свързани с първия маршрут на културно-историческия туризъм в България – Via Pontica. На срещата бяха обсъдени и нови идеи за реставрация, разкопки и консервация на обектите от маршрута.